Клиниката по диализа към Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна е една от най-големите в цялата страна. Тя разполага с голям капацитет от болнични легла, като може да приеме над 170 пациенти. Създаден преди цели 41 години, Центъра за лечение на бъбречно болни продължава да се развива и към днешна дата и е оборудван с последно поколение апаратура. В него необходимата диализна процедура могат да получат пациенти не само от града и страната, но и от цял свят. Провеждаме диализни процедури на пациенти, разбира се, основно на български пациенти, но диализираме и пациенти от Русия, от Англия сме имали пациенти, от Турция, от Германия. Особено такива пациенти отвън има през сезона, курортния сезон. В миналото са съществували известни ограничения във връзка с това, кои пациенти могат да се подложат на хемодиализна процедура. Такива са били, например, възрастта, съпътстващи ракови или друг тип заболявания. Днес апаратурата е приложима за всички пациенти с намалена или изцяло липсваща бъбречна функция. Хемодиализната процедура при пациентите с хронични бъбречни заболявания, при които бъбречната функция е трайно увредена, е животоспасяваща процедура. Ако не бъде провеждана, стандарта е 3 пъти седмично, средно по 4 часа, пациентите загиват. Затова просто единствената алтернатива е трансплантацията на бъбрек. Доколкото все още няма достатъчно брой трансплантации, много често пациентите трябва да чакат с години, диализата се явява единствената алтернатива за осигуряване на нормален живот на тези пациенти. Аз ви казах, че това е един от най-големите центрове в България. Провеждаме над 2000 диализи месечно, което е много голямо количество. Тук има и голям персонал, който се занимава с осигуряване на доброто самочувствие, на доброто лечение на пациентите. Тук включваме освен лекарски и сестрински и санитарски персонал, тук включваме и технически персонал, тъй като виждате, че апаратурата, която се използва, е доста сложна, изисква постоянно наблюдение и постоянно поддържане. Включително, освен провеждането на самата процедура, водата, която се използва, трябва да бъде съответно подготвена на долния етаж на клиниката по диализа има апаратура за подготовка на водата. Тя се филтрира, обработва се по подходящ начин чрез процес, наречен обратна осмоза, така че водата, която се използва в апаратите, практически е стерилна и се доближава по качествата си на дистилирана вода. Броят на пациентите, постъпили в клиниката и възползвали се от услугите й, нараства непрекъснато, като за това допринася и увеличеният капацитет на центъра. Преди малко повече от месец беше открита нова зала за провеждане на лечението на бъбречно болни. Това е залата, която беше направена преди само един месец, се открихме. Виждате, че е съвсем нова. Клиниката разполага с 6 зали за диализа. Някои са по-големи от тази, някои са по-малки. Има специална зала за диализиране на пациенти с хепатит Б, отделна зала за пациенти с хепатит С, което си е по изискванията на стандарта за диализа. И съответно с всички други допълнителни мероприятия, които са необходими за да се осъществява диализното лечение. Посещавали ли сте някои други клиники, освен тази? Не, само тази. Доволни ли сте от обслужването? Да, нямам забележки, всичко е нормално. Нямам претенции. Харесва ли ви клиниката? Ами, това е най-новата зала и мисля, че всичко е, как да кажа, съвсем нормално. Няма нещо, което да ме притеснява. Сред пациентите на центъра бе и Мириам Бетиш от Израел, която в момента е на почивка в България. Where do you come from? Израел.
От Израел съм. Свързах се с професор, който ми препоръча точно тази болница за провеждане на процедурата. Персоналът в клиниката значително улеснява процеса. Тук е стерилно и чисто, а хората мили и приятни. Практически нищо ново не е така наречената holiday dialysis или диализа по време на отпуската. В големите мощни туристически държави, като Италия, Франция, Гърция, Испания, в големите им курорти има значителни по брой и по обем на своята дейност хемодиализни центрове, които осъществяват точно тази ниша. Защото вие добре знаете, че пациент на хемодиализа е вързан към съответния апарат в съответното място, където живее. И той 2-3 пъти седмично задължително трябва да мине през такава процедура, за да живее. Въпросната дама, която нито аз познавах, нито тя познаваше някого тук, идва за първи път в България, между другото, и то точно по тия причини, че тя досега е била на хемодиализа в Израел и не е имала нито шанса да разбере, нито възможността да се свържи с нас, за да разбере, че може да дойде тук и да си изкара едноседмична отпуска, без да се притеснява, че ще се наруши ритъма и на хемодиализни процедури. Аз самата каза, че ще направи необходимото да уведоми всички нейни приятели и близки и най-вече тия, които са като нея пациенти на хемодиализа, за да може тя да използва същия вариант, който тя успешно приложи.